Дай момчета! Ай, Мурджо! Дай, Мурджо! Дай, Джеко! Дай, Жечо! Ай, барачко! Дай, браво, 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 момчета! Намерихте го, майка му да я. Браво, момчетата! Браво! Браво, момчета! Браво! Дай, момчетата ми! Дай, момчетата! Браво, момчета! Браво! Ще да го продавам. Няма никакво продаване. Браво, Дъртьо! Айде, Марки, давай. Айде, барак! Дай, барачко! Дай, барак! Айде! Давай, Марки. Дърпема! Айде, Марки. Ей, голия майстор. Браво, момчета! Браво! Ти що се кърва, бе? Браво, момчета! Браво, Жечо! Дай, момчетата! Браво, момчетата! Браво! Дай, момче! Ти ще да умираш оная седмица. Дай. Айде, момче, айде, Мурджо, айде! Браво, момчето! Барак! Няма се ръмжиш, чули? Дай. Прямо снимка, пускай.